смешна история, между другото, същата вечер бяхме в една механа, буквално, в село... Кое беше селото обаче? Беше с село Близнаци, ако не се лъжа, където влязохме за да пием и да хапнем нещо по повод свършването на клипа и да се стоплим. И едни младежи правиха 18 години, имаха рожден ден. Така. И ние решихме да им кажем, нали, те казаха, може ли да изпееш една песен за нас за рождения ден? И им казахме, няма грижи, ако ни дадете да го заснемем. И вкарахме, инсталирахме вътре целите релси, сложихме голямата камера и така нататък. И всъщност имам още един клип на 117, на който го пея в механа в едно село. Много подобаваща Доста подобаваща. За тая песен, страхотна. И все пак трябва да не си губи имиджа на интелектуалец. Къде беше премиерата на Кекс? В някоя телевизия или в интернет? В интернет. В интернет буквално, никога няма го забравя това. Никога. Това ще я да питам. Момента, в който натисна публиш. Да, 9:30 сутринта. Беше четвъртък. Никога няма да го забравя, защото до този момент така до голяма степен си ме знаеха като уважаван поет, нали, писател, някакси. Аз така с костюмчета ходих по интервюта, нали си? Виждал съм ти. Нали, говорих някакви много правилни неща. И в следващия момент го пускам това парче, осъзнавайки, че това би могло да е първо края на досегашната ми кариера и по никакъв начин да не слага старт на нова кариера. Така че бях изплашен зверски много. В момента, в който пуснах парчето в интернет, имах такова главоболие, че не мога да ти опиша. Сигурно кръвното ми беше като на баба ми, покойната ми баба, която беше хипертоник 20 години, сигурно. Направо не знаех къде се намирам. Трепереше ли те бутона на натискането? Постоянно рефрешвах, да. Постоянно рефрешвах, разказа ми се играта, бях адски зле и си мислих, че съм се провалил, защото всъщност за първия ден нямаше кой знае какъв резултат. Си към, леле, ужас, това да се изложиш на тихо е даже по-лошо, разбираш, поне да бях гръмнал с излагация. А после... Да, извинявай. Буквално на следващия ден по всички телевизии вървеше Кекса и всички артисти, най-известни тогава, го пускаха на стори. На следващия ден пък го пееха по участията им и така нататък. Буквално стана overnight, това стана някаква абсолютна сензация. Седмица по-късно в The Economist писаха за него в Англия, в Сърбия гърмеше това парче. Смисъл, просто беше нереално, да, беше нереално. Как се издържа един певец? От участие ли? От радията ли? Не знам, кое... Първия вариант. Участието. Изцяло е от лайв перформанс. Лайвовете. Изцяло е лайвовете, да. В смисъл, в България това е един от абсурдите на нашата държава е, че мога да ви дам съвсем конкретен пример. Преди някакво време ми извън една дама, беше много учтива, която беше от Профон, мисля, че, или Music Autor, но от двете, не знам. И ми каза, време да си съберете парите за песента Кекс, нали, която е на 6 години вече, защото са събрали много пари. И аз съм такъв, нали, Кекс е една от най-ротираните песни в историята на радиото, нали. Сега ще прибера 2-3 милиона. Мислих си, че някаква субстанциална сума. И аз се питам, каква е сумата? И тя каза, малко над 800 лева. Така че абсурдно е, точно. Така че, нали, парите, които има от радиото, от ротации, от такива неща, те са подигравателни към труда, който се вкарва. Един музикален клип най-малко струва десетки хиляди, нали? И в следващия момент да вземеш 800 лева за 5 месеца, някакви си хвърлят неща. Черпат на нещо. Така че, да. Участията обаче пък, нали, за щастие, там наистина така... Който казва, че музикант къща не храни, абсолютно е в грешка или живее в минало. Човек може да е изключително заможен от музика и ако някой иска да занимава с музика, трябва да го преследва до край. И абсолютно ще се случат нещата.